Здравейте! Благодат, милост и мир да бъде с Божия народ от Бога нашия Баща и Господаря Исус Помазания. Темата, за която искам да говоря днес, е името на Бога. Изключително важна тема, изключително тема с спекулации. Текста, който ще прочита, е от Йоан 17 глава, 6 стих. Исус се моли вечерта преди да бъде убит и казва, част от думите са му тези: изявих името ти на хората, които ми даде от света. Твои бяха и ти ги даде на мене и твоето слово удържах. Исус казва, че той е изявил името на Бога на учениците си. Това са хората, които Бог му е дал. Ние знаем, това са 12-те и всички останали, които са следвали Господаря в времето на неговия земен живот. Тук спекулацията е следната. Хората казват, ето Бог има име. След като Бог има име, кое е името на Бога? Много векове това не е било проблем. Мисля, че чак до реформацията не е имало никакъв проблем с това, кое е името на Бога. По време на реформацията хората се връщат да превеждат от иврит, тъй като до тогава католическата традиция държи на Запад, не тук при нас, на Запад, католическата традиция държи да се говори на латински, да се разбира латински и че това е начинът да се проповядва Божието Слово. Ясно е, хората не разбират, хората се объркват, защото да изучаваш още един език не винаги е лесно, така че се оказва, че благовестието е само за образованите и за тези, които могат да учат латински. На изток ние имаме подобен проблем, чрез гръцки език, до който до нас са дошли писанията. Ако и да е било преведено в 10 век писанието на български, ние знаем, че много време православната църква, която е завладяла, чувал съм, не съм много сигурен как точно станало, че е завладяла България с кръв. Не се говори много, православните много не обичат да говорят за това, но съм чувал, че имало доста големи кланета, за да могат православните да се утвърдат върху България. Май са изклали някаква секта. Май казвам, не знам, не съм много сигурен. Така че православните се утвърждават тук, гръцкото православие се утвърждава и започва да проповядва гръцки. На гръцки се проповядва по църквите и който разбира, който не разбира. Но така или иначе ние имаме две традиции, които продължават практически до ден днешен, католическа и православна, които не споменават име на Бога, например Яхве, Яхова, ИХВХ или нещо подобно. В православната Библия ние нямаме подобна традиция, нито в католическата. Католиците са категорични до ден днешен, слушал съм техни изказвания на техни богослови или каквито и да са там, които казват, че Йехова е еврейска дума, която ние превеждаме с думата Господар. Господ на български, нали? Но ако използваме западните езици, ще видим, че там думата означава Господар, както е всъщност в оригиналния текст. Добре, това правят същото подобно нещо, правят православните. Тук ние виждаме, че в тяхната Библия, в Стария Завет навсякъде е думата Господ, което е стара форма на думата Господар. Нали, това не е име на Бога, за това след малко. Но никъде не виждаме думата Йехова. Сега възможно е някъде в православнията, нали, не съм търсил, възможно е някъде да са оставили думата Йехова. Ще проверя, отворил съм една библейска програма, ще напиша Йехова, в синодалната Библия ще потърся. Няма стихове с такова съдържание, значи поне на Йехова не отговаря. Така е, по принцип такава е тяхната традиция. Те твърдят, че това се превежда с думата Господ. Новия завет, което е изключително важно, Новия завет ни казва, че няма такова име. Как го казва Новия завет? Ами като никъде не го споменава. Ако някой се казва Иван и имаме 300 страници с описание на живота на Иван и нито веднъж не виждаме името Иван, ние не можем да знаем дали този човек се е казвал Иван, Драган, Петкан или както и да било. Единственият начин да знаем, ако в текста, който имаме за Иван, неговото име е споменато изрично. Имаме 300 страници Нов завет,
300 страници изпълнени с учението на апостолите, с учението на 12-те, с учението, което Бог е дал на Павел, и нито веднъж думата Йехова не се появява по никакъв начин. Сега, яховистите имат един много смешен довод. Тук казват в Откровение, пише ли Алелуя? И аз казвам, пише Алелуя. И те казват, ето го името на Бога. Ето го Яхве. Защото Алелуя идва от еврейското слава на Ях, на Яхве. И това името, така било споменато името на Бога в Новия Завет. И се чувстват много щастливи и горди с такъв тип идиотско доказателство за думата Яхве. Всъщност обаче в гръцкия текст на Новия Завет нито веднъж въпросното име, слагам го в кавички, защото то не съществува, не е преведено. Или по-скоро винаги е преведено, защото когато цитират Стария Завет, в Новия Завет имаме над 300 цитата на Стария Завет, във всеки един случай от тези думата ИХВХ, въпросните 4 съгласни букви, се превеждат с думата Kyrios. Думата Kyrios или Kyrios, ако искате на новогръцки, еднозначно означава господар. Използва се за хора, използва се за Бога, но във всички случаи означава господар. Така че когато кажем Господ Бог, имаме предвид господарят Бог. Това е което има предвид Библията. Православната традиция и българските речници казват, че Господ е името на християнския Бог и това не е вярно. Темата е лесна. Учението на 12-те отричат името на Бога да е Йехова. Исус в своето слово, в 4-те Евангелия, напълно отрича името на Бога да е Йехова. Сега, когато се говори на иврит, Исус, когато е говорил на иврит в текста и е казал, рече Господ на моя Господ, когато цитира този текст, или каза Господаря на моя Господар, тогава е използвал тази дума, както и да се е произнасяла. Йехова, Яхве, ИХВХ. Това е било, защото е било на иврит. Когато обаче авторите на Новия Завет боговдъхновено превеждат думите на Исус на гръцки, те еднозначно казват Kyrios, Господар. Каза Господарят на моя Господар. Това е за името на Бога. Няма нужда да се говори много. Малко може да се спомене в Стария Завет, където народа на Израел, веднага след като Бог му се е явил и казва, че ще сключи завет с него и казва на Мойсей да се качи на планината, за да вземе свидетелство, 2 каменни плочи с 10 заповеди. Когато Мойсей се качва на планината, народа започва да се чуди защо Мойсей го няма толкова много време и накрая казват на Арон, виж сега, този Мойсей не го знаем какво стана с него, трябва да ни направиш богове, които да бъдат нашите богове. Останахме без Бог. Нашия Бог си отиде, Мойсей си отиде, той човек да познаваше нашия Бог, или ако е бил наш Бог, или ако е съществувал, нали, ние не знаеме, след толкова много време и чудесата не знаеха, така че направи ни богове. Дават си там, знаете историята повечето от вас, дават си обиците, дават си всичките украшения, т.е. събират злато достатъчно количество и Раон казва го фърли в огъня и излезе едно теле. Значи това, което му е дошло на акъла на Раон, на ум, което му е дошло, е било едно теле. И казва, ето казва боговете ви, Израилю, които те изведаха от египетската земя. И след това казва следващото изречение, утре е празник на Господа. Сега, ако отворим еврейски текст, ще видите, че там пише утре е празник на ИХВХ. В Псалмите след това Давид казва, че са си направили леен бог, идол и са се покланяли на делата на ръцете си. Тоест не са се кланяли на Бога, който си го изобразили в формата на теле, а са се покланяли на някакъв идол, на някакъв си Бог. Когото са нарекли също с името на Бога, ако това е името на Бога. С 2 думи това означава господар. Значи сложили са си нов господар, който е бил друг Бог, някакъв си Бог, едно теле, измислен Бог. Но така или иначе са седнали да му се покланят, направили са си празник и са казали, утре е празник на ИХВХ. Добре, разбирате ли? Това е, което може да се каже на тази тема. Всяка проповед, която ви проповядва, че името на Бога е ИХВХ, е фалшива и не идва от Библията.
идва от странични традиции, идва от съвременни еврейски басни, тъй като знаем, че хората днес харесват басните и не харесват Божието Слово. Това с името на Бога много го харесват кабалистите. Изключително много им доставя удоволствие да говорят за името на Бога. Те са окултисти. Знаете, че кабала е окултно учение на евреите, свързано с Библията. Нумерология, свързана с Библията. Където номерата на имената и всички останали неща имат някакви значения, които те придават някакво окултно скрито значение и така тълкуват всичко. Живота, събитията и какво ли не още. Знам, че има много либерални проповедници, които днес държат обратното на това, което говоря. Знам, че много библейски институти, протестантски главно или най-вече, са в противоречие с това и твърдят, че името на Бога е Яхова. Има още някои проблеми, като например този. Всички ние получаваме имената си от някого. Ние се раждаме, нашите родители ни дават име. Някой човек основава град и му дава име. Кметството прави нова улица и й дава име. Площад, къща. Някой строител, архитект прави една сграда и я нарича с някакво име. И логиката винаги е една и съща. Ние даваме име на нещо, което правиме, създаваме и подобно. Кой би могъл да даде име на Бога? Е въпрос. Кой? Няма създание, няма никой, който може да каже: ти се казваш така. Той е единствения Бог. Няма друг. Така че това е. Той няма име, просто защото така е избрал. И името на Бога, което ние знаем, е Исус Помазания. Това е. Така Бог яви себе си. Бог нашия баща и Господар Исус Помазания и Святия Дух. Това е, което Бог казва за себе си в Новия Завет. Разбира се, той има много имена. Бог на Авраам, на Исак и на Яков, Бог е наша правда, Бог е наше знаме и много други имена, които са имена, които показват неговата същност, неговия характер и много други неща. Но име като Иван, като Драган и като Петкан, Бог няма. Освен Исус, който е Божия син. Напълно съм съгласен с казаното до сега, но бих искал да добавя две неща. Първо, има някои хора, които твърдят, че името на Бога го няма в Новия Завет, защото било прекалено свято и тогава никой не го е произнасял. Само по себе си това звучи доста нелепо. Защо в Новия Завет името на Бога ще е прекалено свято, а в Стария Завет няма да е така? Защо името на Бога ще е прекалено свято за Неговия син да го използва? Защо Исус, който той самият е Бог, защо той не може да нарече баща си с неговото име? И защо хора като Моисей, Давид и всички останали от Стария Завет, всичките пророци, защо те са използвали името на Бога, защо те са го наричали предполагаемо Йехова, неговото име, а хората в Новия Завет не са смели да го правят? Каква е разликата между Моисей и Петър? С какво е Моисей по-свят от Петър, че има право да нарече Бог по име, а Петър не го е правил? Няма никаква логика. Но да предположим за момент, че наистина е било така, че наистина Исус и учениците не са използвали името на Бога, защото то е било прекалено свято за тях и не са смели да го произнасят. Да предположим за момент, че е така, въпреки че не, и да видим какво следва. Ако самия Господар, Исус Помазан и неговите ученици, хората, които са били с него 3 години, които са се научили директно от него, не са произнасяли името в кавички на Бога, защо сега абсолютно всеки счита, че може да го произнася? Откъде на къде? Какво се е променило между Новия Завет и сега, че изведнъж името на Бога вече не е толкова свято? Или продължава да е свято? Ако продължава да е свято, защо тогава го произнасяме? Откъде на къде ти имаш право да наричаш Бог по име, когато самия Господар Исус не го използва? Но това не е така. Бог няма име, както аз имам, както вие имате. И единствената причина, поради която името Йехова или ИХВХ, свещената тетраграма, не е използвана в Новия Завет, е защото тя има превод.
В Новия Завет е използвана думата Кюриус, което е директен превод на Яхве. И второ, единственото име, за което Библията говори, е името Исус, както вече беше споменато по-рано в това видео. Има два пасажа, които конкретно казват, че това е единственото име. Единственото име дадено от Бога на хората. Нека да прочетем двата пасажа. Първият е в Деяния 4.12. И чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, дадено между хората, чрез което трябва да се спасим. Няма друго име, това е. Единственото име е името на Исус, омазан. Другия пасаж е в Филипяни 2.9. Това и Бог го възвиси най-високо и му даде името, което е над всяко име. Името на Исус е над всяко име и единственото име, чрез което можем да се спасим. Не трябва нищо друго не трябва да търсим, освен Исус помазан. Бог да бъде с вас, да ви даде разбиране и да ви отучи да слушате либерални проповедници, които просто си измислят проповеди, за да могат да изглеждат интелигентни, да могат да изглеждат умни, да могат да изглеждат велики учители, но всъщност говорят неща, които са басни и от които полза няма.